И здравейте хора, днес ще снимам на Don't Touch the Spikes, ако знаете тази игра. Значи, наскоро си я изтеглих. Много е яко незабавено. Скоро ще снимам на комп, тъй като скоро ми е рождения ден и ще ми взимат комп. Как умряхме. Пишете в коментите на какво да геймвам. Аз ще питам един мой приятел, ама не съм сигурна. Не, стига бе! Как може 2 точки? И сега ще направя, не знам сега. Моя рекорд е 30 точки. Не, 38 или 40 май бях. Свържите, зарязах поредицата, ама наистина много бъги. Ама аз ще мислех, че не се. Какво да ви кажа сега? Ще си ида на настройките да видиш така бъгва. О май гад. Окей, сега би трябвало да не ми бъгва толкова. В смисъл, аз разбирам, защото толкова ми бъгва. Аз съм едно супер яко приложение. Добре, what the fuck. Yes. Направо направихме 5, вижте, много трудно постижение. И скоро сметам да се свършам и да разбера защо така ми бъги. И окей, това ще бъде за клипа. Абонирайте се и харесвайте и коментирайте. Чао!